Здравейте, приятели! Аз съм Светли от Интероилс. Днес е събота, но това няма никакво значение, защото, ето вижте, тира с стоката от Германия дойде. И това е стока само за вас. Цялата стока е само и единствено за вас. И го правиме това нещо само за вас. Цял тир с стока от Германия. Ето сега ще видите как разтоварваме в сълта. Пак казвам, това няма абсолютно никакво значение, защото когато трябва да се работи, се работи. Айде, чао, после гледайте пак. Ето така разтоварваме. Отново сме на линия. Този път вече стоката е разтоварена от камиона. Сега ще ви покажа и какво сме доставили този път за вас. Ясно е, марката Aveno, Made in Germany. Започваме, това са нашите хидравлични масла, HLP46. Мали как са нагряли варелите, направо не се пипат. Ето ги варели. Това тук е основно хидравлични масла. Ето тук двигателни масла. Ето това ни е най-високия клас 10V40 Universal Performance за Евро 5 и Евро 6 камиони. Нататък имаме и HVLP от високия клас хидравлика. Ето тук имаме и 10 литрови туби ATF 1540, 10V40. Тук пак хидравлични масла, двигателни масла. Ето тук, това са маслата за леките автомобили. Ето го нашия продукт Multi-Level 5V30, там има 540, пак 5V30. И така, общо взето, стоката дойде, разтоварена е. И продължаваме да я вкарваме вътре в склада. А когато и вие имате нужда от качествени масла за вашите автомобили, камиони, ние сме на линия да помагаме. Знаете коя е марката, приятели. Aveno, Made in Germany. Айде, чао!